Здравейте, мамита и татковци! Настанете се удобно на дивана, ако въобще имате тази възможност. Ако не, увеличете си малко звука и свършете някоя друга работа. Разбирам ви отлично. Днес ще бъде много интересно. Вижте какво сме ви подготвили. В днешния епизод ще видите въпроси в парка, децата и животните. За страховете на децата разговор с клиничния психолог, психотерапевт и педагог Михаил Михайлов. Наука за здраве, хранене за зачеване, интервю с холистичната онлайн акушерка Деси Костова. Мама и татко питат, а Анита Гергова от Осъзнати родители отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Днес основна тема ни е детския страх. Вече в студиото при мен е Михаил Михайлов, който е клиничен психолог, психотерапевт и педагог, специализирал психоанализа, психоаналитична психодрама и психоонкология. Неговия фокус на работа са детско-юношеското консултиране, травмата и проблемите на модерното време, депресия, тревожност и несполучливи връзки. Здравейте! Здравейте! Как сте? Добре, благодаря. Много се радвам, че сте тук при мен и ще си говорим на тази тема детските страхове. Нека да започнем от въпросът на каква възраст се зараждат детските страхове. Ами, това е един много интересен въпрос, тъй като всъщност ние, хората, изпитваме емоции още в пренаталното развитие, още в утробата на майката. И това е много интересна тема, малко свързана с генетика, с неврология, с психология и така нататък, но е логично, тъй като детето и майката са в една биохимична връзка и когато майката изпитва някакви емоции, тя отделя хормони, невротрансмитери, които влияят на бебето. Съответно, ние изпитваме емоции още в утробата на майката. Има много стари психоаналитични тези, каква е връзката между емоционалното състояние на майката през бременността и развитието на детето. И модерните изследвания доказват тази връзка. Има много направени изследвания, които, например, доказват, че при майки, които са бременни по време на депресивен епизод, децата, когато се родят, имат различен профил на нервотрансмитерите и нивата на хормона кортизол. Тоест, той е като при майката. Тези нива по-висок кортизол, по-низки нива на допамин и серотонин, например. Или при такива майки, други изследвания показват, че децата имат по-голяма амигдала. Това е една структура в мозъка, която, между другото, е от съществено значение за емоциите като страх, агресия и тревожност. Тоест, емоционалното състояние на майката влияе на емоциите на детето до такава степен, че може, според генетиката, да накара някои гени да направят експресии, т.е. да се проявят и други да променят структура на мозъка на детето. Затова по някакъв начин емоциите на майката са много важни и това отдавна в психологията не е изненада. Да. Отдавна се работи с това в психологията, но да кажем експериментално вече е доказано от новите изследвания. Не само човечето оформя физиката си, но и психиката си. Да, да. По време като, да, ние трябва да разглеждаме утробата и емоционалното състояние на майката като среда, която влияе на организма и този организъм се опитва да се приспособи към тази среда. Това естествено не е веднъж за винаги. Естествено то пада в друга среда, могат да се компенсират някакви неща и така нататък, но изследването доказва тези стари психоаналитични тези. Нека да минем сега през различните възрасти и какви страхове се отключват в децата. Ами няма да ги изброявам точно по месеци, но да кажем до 2-3 години почти всички ще се сблъскаме с няколко основни страхи, които ги имаме при всички деца. Те са част от така наречените нормативни страхове. Изследванията на страха е доста стара тема, може би вече на около 100 години не изследват темата за страха. Специално при децата са открити така наречените нормативни страхове. Тоест, ние ще ги срещнем в определена възраст при всяко едно дете, проявени по един или по друг начин, в един или друг интензитет. И да кажем до 2-3 години, всички знаем за страха от раздялата, особено когато заведем детето на ясло, на детска градина, виждаме как той избоява. Той се случва в една такава възраст, която той по принцип го има. Този страх от раздяла. Ще срещнем страха от непознатите, непознати лица. Включително тук до някъде, това е страха, когато някои бащи се оплакват, когато имат малки деца до една година, че се прибират от работа и детето се плаши. Или са някъде на командировка,
2-3 дни и като се прибира, и детето реве, като ги види и не иска да се гушка в тях известно време. Това е същия този страх от непознати. Сега нас не изглежда много логично, но един час, един ден за бебето е едно време, за възрастния е съвсем друго време. Да. И съответно бебето има едни когнитивни възможности да запомне и така нататък от възрастния. Така че този страх ние можем да го видим по много забавен начин. Понякога при малки деца ги има в YouTube клипчета, когато бащата се обръсне, ако е с брада, и те започват да се плашат, да реват или се пострижат и така нататък. За детето не може да направи разлика между реалност и въображение, и като види тази промяна в реалността, го мисли буквално, че това е друг човек вече.